За административната реформа ще поговорим в следващите няколко минути. Реалност или само добро пожелание си остава тя у нас? Какво струва всъщност неефективната администрация на бизнеса? Ще коментираме сега с Камен Корев от Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Повод всъщност да обърнем отново внимание за пореден път на този въпрос е едно много интересно проучване на вашата организация, което обаче някакси не рисува никак розова картина за това какво струва и като време, и като пари на бизнеса в България неефективната администрация. Кои са всъщност най-стряскащите изводи, ако може така да ги наречем? Ами вижте, на тази дискусия, която Стопанската камара организира, стана ясно, че последните години, примерно 2014 спрямо 2012 година, разходите за държавно управление нарастват с 20%. Това е както за централното правителство, така и въобще за държавното управление. Приходите от такси в държавния бюджет като дял в България са около 4,5%. Ако сравним тези приходи от такси, държавни такси, с тези, примерно, в Словения, ще видим, че там са 0,2% като дял от приходите в техния държавен бюджет. Тоест, това са около 20 и повече пъти по-малко суми се събират от тези такси. Като дял в брутния вътрешен продукт, приходите от държавни такси при нас са около 1%, в Словения примерно са 0,1%, повече от 10 пъти по-малко. Означава ли обаче, че наистина в България е по-скъпо да се поддържа администрацията или просто това е някаква скрита форма на данъчно облагане, която тези пари така иначе отидат в хазната, независимо колко струва самото поддържане на тези услуги, да кажем. Точно това е, че не се спазва принципа, той е законово закрепен този принцип, че цената на публичните услуги не трябва да надхвърля разходите, които администрацията прави за администрирането на тези услуги, на тези режими, плюс, да кажем, и последващия контрол. Но при нас, ако вземем някои от основните администрации, с които бизнеса кореспондира, ще видим, че приходите, които те реализират от тези такси за публичните услуги, които предоставят на бизнес, пък и на граждани, са 4 до 5 пъти повече от разходите, които са необходими за поддържане на администрацията и, разбира се, за последващия контрол. Примерно в агенцията по вписвания се реализират приходи от такива такси от порядъка на 56 милиона годишно. Разходите за администрирането на тези услуги са 4 пъти по-малко. В патентното ведомство също 2,5 милиона са разходите за администриране на услугите, 10 милиона са приходите. В агенцията по лекарствата по същия начин 5 милиона. На каква база между да са тези изчисления? Това са данни от техните отчети, финансови отчети за 2015 година. И това се съдържа в доклада за състоянието на държавната администрация. Това са точни числа. Тоест, не трябва тези администрация и много други да реализират печалба. Те не са приходни агенции. Приходна агенция НАП. Те трябва да предоставят услуги, т.е. тази печалба трябва да отиде или да се обере или чрез намаляване цената на услугите, или чрез подобряване качеството или увеличаване обхвата на тези услуги. Каже 4-5 пъти трудно може да се очаква да бъде. Това е сериозна тежест. Тежест е за бизнеса и неизпълнение на закона. Така че основният проблем е това. Скъпите публични услуги, което се вижда от данните от публичните баланси и отчети на тези администрации. Примерно, агенцията по вписвания няма горна граница за някои от услугите. Примерно, когато вписвате тежест по някакъв кредит, ипотека, която задължително трябва да се впише, когато взимате кредит, няма горна граница на услугата, която те предоставят при това вписване. Тя е 0,1% от размера на тази ипотека. Сами разбирате, че това е една изключително висока сума, която отива, която няма нищо общо с разходите, които администрацията прави. Нормално е бизнеса да оперира с кредити. Тоест, това е една често срещана услуга, която е изключително скъпа, това вписване. И забележете, че няма значение дали тази ипотека ще се впише за една седмица, за един месец или една година или 10 години. Таксата е една и съща. Освен, че са сравнително скъпи, сравнено с, както вие направихте, това сравнение с доста от европейските страни, се оказва, че не са особено бързи
тези услуги, тъй като пак според данните, които донесохте, се оказа, че времето, което най-общо казано бизнес се прекарва в общуване по някаква форма с администрацията, е доста повече. У нас пак говорим за разлика в пъти спрямо средното за Европа. Вижте, основният проблем идва от това, че при нас има свръхрегулации. Ако влезете в регистър за административните услуги, ще видите, че те са около 2500 тези регулации. Това е единият проблем. Многото регулации, разбира се, две трети експертно така може да се каже, че идват от Брюксел, една трета са местни, наши български регулации. Така че нашите усилия там трябва да се насочат към намаляване на тези регулации. Но не това е най-големият проблем. Другият проблем е, че тези регулации са твърде тежки при нас. Тоест, използват се лицензионни и разрешителни режими. Знаете, че при тях има решение по целесообразност. Администрацията може да ви предостави лицензията или разрешителното за отделна сделка. Може и да не ви предостави. Това е решение за целесообразност. Докато при по-меките форми, за които ние пледираме и трябва да се използват, това са регистрационни уведомителни режими, където администрацията, след като си подадете документите и те са вред, не може да ви откаже. Сами разбирате, че при тежките режими там съществува и голяма вероятност за корупционни практики. Това ще да е да и последния ми така въпрос, с който ако може да обобщим тази тема, има пряка връзка според вас между нивата на корупция и така тежестите, които поражда за бизнеса администрацията. Има ли държави, с които може да направим сравнение, такива, които действително, да кажем, има по-ниско ниво на или поне по ефективна комуникация на бизнеса с администрацията и съответно това да води до по-ниски корупционен натиск и обратно? Решението на този проблем, който поставяте, е в електронното правителство, в електронизация на тези публични услуги. Ние последните 15 години похарчихме около 3 милиарда лева, т.е. по 200 милиона годишно, но резултатът е, че едва 8% от регистрите могат да се интегрират, да осъществяват обмен на информация помежду си. Една трета от регистрите са на хартиен носител все още. От предоставените около 2800 електронни публични услуги, забележете, тъй като бройка са голямо число, високо число, 2800, но 98% от тези услуги се предоставят само от 5 администрации, 5 агенции, които все пак трябва да оценим техния принос. Това са НАП, агенцията по вписване, агенцията по професионално обучение, кадастъра и инспекцията по труда. А само 80% от всички ползвани услуги се предоставят от НАП. Тоест там са най-напред и трябва да оценим техните усилия. И другото, което е важно за електронното всъщност правителство, към което трябва да вървим, електронното предоставяне на услуги, и това стана ясно на дискусията в Стопанска камера, че само 4% от предоставените услуги дават възможност за двустранен обмен на информация. Останалите ползвани услуги, те всъщност предоставят информация, може да свалите информация, но нямате възможност за обмен, каквато примерно необходим при обществените поръчки, при кандидатстване проекти с еврофинансиране и така нататък. Тоест, от тук нататък, какво може да си пожелаем? Повече от ведомствата и от агенцията да участват в този процес и от друга страна това, с което започнахме, може би, все пак да се отчита и връзката между това колко струва на ползвателите на услугите, колко струва реално за администрацията на една или друга услуга. Да се приравнат тези две величини, това го изисква закон. Между другото, за всички ли така държавни и общински агенции е публична тази информация и може да се види? Или за някой други не е ясно колко? Публична е. Съдържа се голяма част от информацията се съдържа в годишния преглед за състоянието на администрацията. Но това, което искам да кажа, че все пак има и някои положителни неща, които и Стопанска камера успя да убеди и администрацията. Това са, примерно, реши се този проблем, когато плащате лев 2 или 3 към държавни администрации, да кажем в съд, в данъчни, в други такива институции, да ви взимат по 4, 5 или 6 лева на банковото гише, за да внесете тези средства.
Променихме закона с един текст, който казва, че на тези места, когато вие плащате към държавни администрации и органи, да се инсталират посттерминали, където безвъзмездно, безплатно за всички граждани и бизнес може да се правят тези преводи. Това нещо стана. Което звучи напълно логично всъщност. Така че по същия начин трябва да се върви. Благодаря много за този коментар. Камен Коле беше това от Българска стопанска камара със своето мнение.